Легенда, имало една стара врата насред гората. Не къща. Не колиба. Само врата. Стояла сама между дърветата, закрепена в каменна рамка, без стени около нея. Хората я знаели от поколения и избягвали мястото. Казвали, че през деня е обикновена. Но не и нощем. Един ловец решил да провери дали легендата е вярна. Отишъл при вечер и намерил вратата точно там, където му били казали. Била стара, дървена и покрита с мъх. Нищо особено. Затова седнал наблизо и зачакал. Когато се стъмнило напълно, чул тихо скърцане. Вратата бавно се отворила сама. Зад нея нямало гора. Имало дълъг коридор, осветен със слаба жълта светлина. Ловецът останал неподвижен. Коридорът изглеждал безкраен. След малко в далечината се появила фигура. Човек. Или поне приличал на човек. Стоял неподвижно и гледал към вратата. После направил една крачка. След това още една. Бавно се приближавал. Ловецът затръшнал вратата и побягнал. На следващия ден се върнал с приятели. Вратата била затворена. Но не това ги изплашило. В кълта пред нея имало следи. Не водели към вратата. Излизали от нея. И свършвали на мястото, където ловецът бил седял предишната вечер. Сякаш нещо е стигнало дотъм. И после е тръгнало след него.